Костадин облиза наскоро, да види ми стрел! И гол! Ето, гол, Господе! Господе българин! Господе българин! Един народ, един отбор, това сме българи, юнаци, българи, юнаци, заедно сме пак. Като един, сега вървим, идем българи, юнаци, българи, юнаци, за да победим. В една игра, в една борба, ни чака българи, юнаци, българи, юнаци, нашата мечта. И гордия, и цветен флаг, щом идем българи, юнаци, българи, юнаци, хей, хей! Кой ще ни спре? Ще бъдем силни, това го можем. Ще бъдем смели, това го можем. Ще бъдем луди, това го можем. В Португалия. Ще бъдем силни, това го можем. Ще бъдем смели, това го можем. Ще бъдем луди, това го можем. В Португалия. Ако си дал на гладния дори трошица хляб от своят хляб, ако си дал на скитника дори искрица огън от своят огън, ако си дал на милата от своето сърце, ако си дал на чуждите живот от себе си, ако си дал, ако си дал, ако си дал от себе си, не си живял, не си живял напразно. Ако си дал, ако си дал, ако си дал от себе си, не си живял, не си живял напразно. Никой не може да ти отнеме обичта, обичта на хората. Никой не може да ти я вземе, любовта, любовта към хората. И никой и нищо не ще ти отнема вярата в тя, вярата в тя, вярата в тя. Благодарим на фирма Бургел за подаръците. Ура! Обичаме ви! Ако до всяко добро същество застане поне още едно, ех, ще започне такъв живот, че само си викам дано. Ако към тия две същества прибавиш и още две, ти знаеш ли колко прави това? Най-малко 1002. Дано, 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 до всяко добро същество да стане поне още едно.